Какъв е тоя? Какъв е тоя? Дай ми да го разпогава. Пича беше булпнал. Как да ти да? Служи слушалките между ушите му. Служи Той няма уши. Как няма уши, бе? Как няма уши, моля? Какъв е този спинчицо, бе? Гледай го, бе, гледай. О май гад! Please do not get on the table again, Sage. Oh, I love these ones with the creamy stuff. Oh, Как ще го кажеш? Брат, мисля, че губя, мисля, че губя. Твърде много трайкарда, е. Моля те, клипни го. The scenario while under stress actually triggers the reaction. You are all Аре, still оцелева, in е the гей. Абе, какво се чува да плаче, бе? Ай, умрелен пап мокни вече. Си гей. Газа ме пълен с гора, отколко ми Ти горни. нямаше какво да ти вдигах тениската. Ти нямаше Ти какво не си бъркал вътре. Не си погледал вътре между буските. Ами Сашо, те буските се виждаха. Той Георги като ми глаза. Аз ще става. Какво се чува, бе? Аз съм нямал, е. Мале. Вой! Вы не горим, бе? Бие ли ти деймидж? Не. Братето, какво ще вземе? Месото на Гюне. Абе! Пари се крипам! Шипка! Брат, този танк май иска да прави и секс с мене, защото... Цъкнах колата, брат. И тя какво направи? Не знам, ма чух бипкане. Чух какво прави колата. You know what? I'm gonna lead hack you. Какво ми хвърли? Аре бе, този бакграунд, кога се махне, искам бъд плоговете на Widowmaker. Какво? Точно нагоре. Who is the king now? Who is the king now? Надявам се да умре. Who is the king now? Юнайдън! Абе, ти се страмо ли, бе? Ти братовчетка. How good are they? I can't understand, it's like a radio, I don't understand anything. Oh my god, okay. You ready? Okay, Jack. Мале. Слушай! Секс. Де съм правил мейл докинг в скремата на баща. Какво? Гей. Брат, не мога да Това ме оцеля Sleep Dark, плачна. той е по-голямо от дупето ми, бе, брат. Саша, това си го представи. My god, Who is the king now? Надявам се да умре. Гледай. Сега като му надухаме толкова говорите, оп! Хайде! Скибиди доп, yes, скибиди WD. Чеша задника. and you. Why? Да. То се циганина, дето кажи. Ама Бобо. Кой е Бобо? Добре. Кой е Бобо? Това е Вълкино. Това не е. Това не е Бобо. Бобо. Виж, Да. гледаш ли? Да. That credit card is in a cuckold. You understand?
Какво? More like this guy. At least he'll be going with his virginity this time. Не да се вреже върху Димитър Талев и ти да си стренчеш анала на покрива и да го поемеш. И да ни спасиш. Това си го представя. Ти си най-големия аутизъм, който съм виждал. По-добре. Брат, аз си вързвам пишката. Какво? Да си вързи децата. Не знам. Братето май заради гранатата бе. Какво? Тирай. И какво бе? Защо всички искат да бият жената? Какво? What the fuck? Ти каква безсмешно? Какво, братлето, телевизор ли дропне върху мене? Може да знаете, че чата той може да ви късне дилдото. Ма то моето не вибрира, то моето само отседи. Ти имаш дилдо? Чакай бе, какво? Братлето го куха. О, май гад! Защо газа ми мирише толкова хубаво? На, бисквитки! Отивам да си бия чекия на себе си чисто гол пред огледалото. Вече верно ли, че докосваш малки деца? Понякога. Някой написва ли? Да. Гоше, моля да опри си микрофона за пореден път. Добре, ще се изчукна така, като се позяваш, трябва възбужда. Закрил се, ще дадеш, че изчукам. Намали си главата малко, братленце. Съдем 2 минути, докато ми се изтегли играта. Добре, Гоше! Добре, чакай! Чакай, Гоше! О, Гоше, 2 минути казваш! Предостатъчни са ми, брат. Бях на 13 има, който да се еба с някакъв брадяса опет дядо, брат. Ти го правиш. Какво си има? Какво? Тъшаците ми. О, ти си го пожела, брат. Виж тук имам кожичка. Брат, в момента ми е толкова скучно, че What the fuck? Вече трябва само се свържа волана. Какво? Какво? Искам да бъда виктим. Искам да бъда виктим, моля те. Yes. За 999 дена съм мръдна. Шибай ти, кръпче. Майка му стара, ти ми изкарани. Момчета, да към джус! Айде, къмваме! О май гад, абато бъс! На зимуването, ако ме докоснеш, загледа се, следващата нощ ще ходиш като пингвин. Клип! Как трябва обясня на керактери, че съм в грайда на Skibidi Toilet? Графики, бе! Бах ти ебаната игра, защо ме защо ми са ресетнати сетингите всеки път като вляза, бе? Наеба ми всичките игри, дето играе в момента. Бах ти шиваната игра. Какво? Как се запознахте? Какво? Как се запознахте? Той директно ми беше от училище. Какво? О май гад!
Братен си носи бежичната клавиатура и Пича май има Neuralink и играе с фоната си. Абе, братен игра от телефона с онова приложение WhatsApp. Какво? Минус 58 damage. Това ли е definition на Skibidi Toilet? Не бе, аз го питам как се аргументира. Какво? Да се, Сашо, що не говори? Лек буст. Какво е видял томат? Това! Какво е това месо? Това е моето. О, мага! О! О! Мале! Газа ми! Сърби ме задника! О май гот! Шепнат ми гласовете. Найс. Jiggly chicks.